В първата част на това видео намерихме вектора сума на векторите А и Б, изразен чрез компонентите си. Казано по друг начин, този вектор го представихме в компонентна форма. Нека сега да начертаем този сбор. Това бяха дадените вектори в началото на задачата. А и Б с техните дължини и ъглите, които сключват с положителната посока на абсцисната ос и които всъщност определят посоката на векторите. Това е вектора А. За да добавя към него и вектора Б, трябва да го нанеса ето така, т.е. да започне от края на вектора А. Къде е търсеният вектор А плюс Б? Спомни си правилото за намиране на сбор на вектори. Търсеният вектор започва от началото на вектора А и крайната му точка е края на втория вектор в сумата – Б. Ето така ще изглежда векторът, който представлява сбора на векторите А плюс Б. Къде на чертежа ще нанесем хоризонталната и вертикалната компонента на този вектор? Вертикалната компонента показва изменението по ординатната ос, като се движим от началната до крайната точка на вектора. Така че, ето този вектор ще изобразява вертикалната компонента. Дължината на този вектор е представена чрез ето това число. Y компонентата на вектора, който е получен като сбор на двата вектора А и Б. Хоризонталната компонента ще бъде ето този вектор. Неговата дължина пък е представена чрез ето това число, х компонентата на вектора. Задачата е да намерим дължината на вектора С, който представлява сбора на векторите А и Б. След това ще намерим и ъгъла, който той изключва с положителната посока на абсцисната ос. Този ъгъл всъщност ще определя посоката му. Това е ъгъла, който ще ни интересува. Да се движим стъпка по стъпка. Нека, например, започнем от намирането на дължината на вектора С. Y компонентата е 3 втори плюс корен квадратен от 2, а х компонентата е 3 по корен квадратен от 3 върху 2 минус корен от 2. Дължината на вектора С, която ние всъщност търсим, се явява хипотенуза в ето този правоъгълен триъгълник. И чрез теоремата на Питагор може да я намерим. Тогава ще запишем така. Дължината на вектора С на квадрат е равно на квадратът от дължината на хоризонталната компонента 3 по корен квадратен от 3 върху 2 минус корен от 2 на квадрат плюс дължината на вертикалната компонента на квадрат. 3 втори плюс корен квадратен от 2 на квадрат. По друг начин казано, дължината на вектора С е равна на корен квадратен от целият този израз. За да пресметнем стойността на този израз, най-удобно ще бъде да използваме калкулатор. Да пресметнем корен от 3 по 3, резултата делено на 2. От резултата трябва да извадим корен от 2 и полученото да повдигнем на степен 2. Да запомним това събираемо. Сега да пресметнем другото събираемо. Корен от 2 плюс 3 втори е 1,5. Този резултат трябва да повдигнем на квадрат, да го добавим към сумата. И така трябва да получим корен квадратен от това число. Получава се 3,145500 и така нататък. Резултата, който получихме, между другото, е много близко число до числото π, но не е π. π е 3,1415 и така нататък. Нашето число може да запишем, че е приблизително равно на 3,146 хилядни. И така, намерихме дължината на вектора сбор на двата вектора А и Б. Дължината на вектора С е приблизително равна на 3,146 хилядни. Ако погледнеш на чертежа, макар че той не е съвсем точен,
то виждаш, че това число 3,146 000 отговаря на истината. Тук синият вектор А е с дължина 3 и виждаме, че нашият вектор С изглежда визуално малко по-голям от него. Така че чертежът съвпада с отговора, който получихме. Следващата цел, която беше поставена в началото, е да определим посоката на вектора С. Всъщност, да определим посоката е същото, като да намерим ето този ъгъл, който вектора С сключва с положителната посока на абсцисната ос. Да отбележим този ъгъл с тита. Този същият ъгъл всъщност е и ето тук. И тогава, така разглеждан тук, това е остър ъгъл в този правоъгълен триъгълник. И като такъв, знаеш как да изразиш тригонометричните му функции, като отношение на две от страните на този триъгълник. Всъщност, ние вече знаем дължините и на трите страни на триъгълника. Катетите са Х компонентата и Y компонентата на вектора С, а дължината на хипотенузата я намерихме преди малко. Това е дължината на вектора С. Дори и да не я знаехме, може да напишем равенството, например, за тангенс от тита. Какво ще се получи? Тангенс от тита ще бъде отношението на дължината на срещулежащия катет и дължината на прилежащия катет. Имаме дължината на срещулежащият катет – 3 втори плюс корен квадратен от 2. Имаме и дължината на прилежащият катет – 3 по корен квадратен от 3 върху 2 минус корен квадратен от 2. Тангенс от тита е стойността на целия този израз. Сега, за да намерим мярката на самия ъгъл тита, ще намерим стойността на аркус тангенс от цялата тази дроб. И така ъгълът тита ще бъде равен на аркус тангенс от тази дроб. И отново да извикаме на помощ калкулатора. Аркус тангенс от 3 втори плюс корен квадратен от 2, цялото върху 3 по корен квадратен от 3 върху 2, минус корен квадратен от 2. Да видим какъв резултат ще ни даде калкулатора. И така получихме приблизително 67,89 градуса. Ако погледнеш на чертежа, ъгъл с такава мярка визуално отговаря на числото, което намерихме и което изразява в градуси мярката на този ъгъл. Този ъгъл изглежда малко повече от 60 градуса. С това задачата е решена. Намерихме дължината и посоката на вектора сбор на дадените два вектора А и Б. Има нещо, на което бих искала да ти обърна внимание, защото е добре да се забележи и запомни. Забележи, че дължината на полученият вектор С е по-малка от сбора от дължините на двата вектора, които събираме. Дължината на вектора А е 3, дължината на вектора Б е 2. 3 плюс 2 е 5. Но дължината на вектора, който е сбор на А и Б, е по-малка от 5. За нея получихме, че е 3,146 000. Единственият начин дължината на вектора сбор на два вектора да бъде равна на сбора от дължините на двата вектора е векторите, които събираме, да имат една и съща посока. Само тогава, ако съберем дължините им, ще получим точно дължината на вектора, който изобразява сбора им. Но ако посоките им са различни дори с малко, то дължината на сбора няма да бъде равна на сбора от дължините на двата вектора, а винаги ще е по-малка от него.